му даде Бог, за да покаже на слугите си онова, което има да стане скоро. А Христос, пратите го яви чрез ангела си на своя слуга Иван, който възвести Божието Слово и свидетелството Исус Христово и всичко, що е видял. Блажен, който прочита и ония, които слушат думите на това пророчество и пазят написаното в него, защото времето е близо. Иоанн до 7-те църкви, които са в Азия. Благодат и мир да бъде на вас от Онзи, който е, и който е бил, и който иде, и от 7-те духове, които са пред Неговия престол, и от Исуса Христа, който е верният свидетел, първородният от мъртвите и началникът на земните царе, на този, който ни люби и ни е развързал от греховете ни чрез кръвта си, и който ни е направил царство от свещеници на своят Бог и Отец, на Него да бъде слава и господство в вечни векове. Амин. Ето, иде с облаците, и ще го види всяко око, и ония, които го проболоха, и всички земни племена ще възридаят за мен. Така е. Амин. Аз съм Алфа и Омега, казва Господ Бог, който е, който е бил и който иде, Всемогъщият. Аз, Йоан, ваш брат, и съучастник в неволите и в царството и в търпението, които се чрез Исуса Христа, бях на острова наречен Патмос за Божието Слово и свидетелството за Исуса Христа. Господния ден бях в изтъпление чрез духа и чух зад себе си силен глас като от тръба, който казваше: какво ще виждаш, напиши на книга и прати го до 7-те църкви, до Ефес, до Смирна, до Пергам, до Тиатир, до Сардис, до Филаделфия и до Лаодикия. И обърнах се да видя този, който ми проговори. И като се обърнах, видях 7 златни светилника. И сред светилниците видях един, който приличаше на човешкия син, облечен в дълга дреха и препасен около гърдите със златен пояс. А главата и косата му бяха бели като бяла вълна, като сняг. И очите му бяха като огнен пламък. И нозете му приличаха на лъскава мед, която е съвпечно причистена. А гласът му беше като на много води. Имаше в десниците си 7 звезди и от устата му излизаше местър, меч, остър и от двете страни, а лицето му светеше, както свети слънцето в силата си. И когато го видях, паднах пред нозете му като мъртъв, а той тури десницата си върху мене и каза: не бой се, аз съм първият и последният и жив. Бях мъртъв и ето живея до вечни векове. И имам ключовете на смъртта и на ада. И така напиши това, което си видял. И що значи? И това, което има да стане потире. Тайната за 7-те звезди, които са десниците ми, и 7-те златни светилника. 7-те звезди са ангелите на 7-те църкви, и 7-те светилника са 7-те звезди църкви. До ангела на Ефеската църква напиши: това казва оня, който държи 7-те звезди в десницата си, който ходи сред 7-те златни светилника. Зная твоите дела, труда и търпението ти, и че не можеш да търпиш злите човеци, и си изпитал уния, които наричат себе си апостоли, а не са, и си ги намерил лъжливи. И имаш търпение за моето име си издържал, и не си се уморил, но имам това против тебе, че си оставил първата си любов. И тъй спомни си от те си изпаднал, и покай се и върши прав първите си дела, и ако не, ще дойде при тебе скоро и ще дигна светилника ти от мястото му, ако се не покаеш. Но имаш това, че мразиш делата на Николай, които и аз мразя. Който има хора, нека слуша, що говори духът към църквите. На този, който победи, ще дам да яде от дървото на живота, което е сред Божия рай. До ангела на Смирненската църква пиши: това казва първият и последният, който стана мъртъв и оживя. Зная твоите дела, твоята скръб и сиромашия, но пак си богат. И как те клеветят ония, които наричат себе си юдеи, а не са, но сатанинска синагога. Не бой се от това, което скоро ще пострадаш. Ето, дяволът скоро ще тури някой от вас в тъмница, за да бъдете под изпитание. И ще имате скръб 10 дни. Бъди верен до смърт, а аз ще ти дам завена за живота. Който има ухо, нека слуша, що говори духът към църквите. Който победи, няма да бъде повреден от втората смърт. До ангела на Пергамската църква пиши: това казва той, който има злоострия меч. Знае къде живееш, там, дето е престолът на Сатана. И държиш здраво името ми. И не си се отрекал вярата си в мене. Даже дните на моя верен свидетел Антипа, когато убиха между вас, където живее Сатана. Но имам малко нещо против тебе, защото имаш там някои, които държат учението на Валаама, който учеше Валака да постави съблазън пред израелтяните, да дадат идоложертвено и да бурстват. Така също имаш и ти някои, които държат подобно на уния учението на Николаиците. За
затова покай се, и ако нещо дойде при тебе скоро, и ще го имам против тях с меча си, който е виждал в устата ми. Когато има хом, нека слушаш, то говори за хътка на сърците. Но тогава, което победи, ще дам от скритата манна, ще му дам и бяло камъче, и на камъчето ново ми е написано, което никой не познава, освен на оня, който го получава. До ангела на Тиатирската църква пиши, това казва Божият син, който има очи като огнен пламък, и чийто му взе получи от молъвка ламет. Знае твоите дела, и любовта, вярата, служението и търпението ти, и че последните ти дела са по-много от първите. Но имам против тебе това, че търпиш жената Езавел, която нарича себе си пророчица и която учи и прилага първа моите слуги да блудстват и да ядат идол жертвено. И дадох и време да се покая, но не иска да се покая от блудството си. Ето, аз и доскоро ще я тръщна на болно легло и ще туря голяма скръп по ние, които предводействат с нея, ако ще го покаят от нейните с тях дела. И чедата й ще убия смор, и всичките църкви ще познаят, че аз съм, който изпитвам вътрешните и сърца, и ще въздам на всеки от вас според делата му. А на вас останалите в Тиатир, които не държат това учение, които не са познали дълбоките работи, както тие ги наричат на Сатана, казвам, няма да наложа на вас друг товар, но дръжте онова, което имате, докле дойда. Не ще дойдеш.